от тази се облактеме, от към гора, от Балкана. Дали ще е дъждец дребе? Или ще е буря страшна? Мой дядо, тежко време, ралото се едва влачи и след него сееш семе. Пот от чел, град оточи. Кажи, дядо, защо плачеш на тези дълги бръсти черни? Че робите се плашиш или мрът ти деца дребни? Кажи, дядо, че аз помня какъв юнак напред беше. Бог да я прости, баба Стойна. Тя пеше, ти ореше. Друг път помниш? Лани беше. Аз заминах през гората, сред юнаци ти седеше, като баща с брадата. Какъв беше ти тогава, а сега плачеш? Защо, дядо? Байряк ли се не развява или нямаш сърце младо? Мой синко, що ме питаш? Чуй то сгарван де там граче. В село не ли отиваш? Ще да видиш защо плаче стар войвода след той работа. Там селото се е избрало на Мегданя, за да гледа моите момци, моите чеда. Ти ще видиш там набити на прътове, на върлини, на момците ми главите. Спиха се две дружини, двама братя войводи, двамата ми верни сина, скарали се кой да води бащината си дружина. Боже, с гръм ти разсипи ме, ветре в прах ти разнеси ме, да не гледам деца малки и техните им клети майки. Около пръте как се късат, ръце вдигат към главите. Как после ще се мъчат, голи, боси и трепити. Закапаха едни капки, летят якат, гъсти пад. Буря страшна ще да ревне. Не ли не са капки дребни? Всеки тича, към село бяга. Дядо не ще да разпряга. Хайде, дядо, да вървиме. Стой, да умра, помогни ми.